Затягат сигурността полетищата в страната. От началото на септември пътниците и техният багаж ще се проверяват за следи от взривни вещества. Допълнителните мерки се въвеждат в цяла Европа за предотвратяване на терористични актове. Как ще се извършат проверките? Ще разберем от Георги Георгиев. Добър вечер от летище София. От няколко дни, освен традиционните проверки по летищата, свързани с документи и багаж, вече има и допълнителна форма на контрол. Тя е свързана с вземане на надтривки за наличие на следи от експлозиви, от ръцете, дрехите и багажите на пътниците, като крайната цел е предотвратяване на терористични опити по летищата. Ще забави ли това проверките? Вижте. Живот на път от летищата у нас до германските аерогари и обратно. И така почти всяка седмица през последните месеци. За това време Кристина е виждала почти всичко при полет. С багажа имаше случаи, в който не излетяхме, докато госпожата или не свалиха багажа, или не се появи. Затова и сигурността е най-важна за Кристина при всеки полет. При последния обаче попада на необичайна проверка. Провериха ми фотоапарата по този начин. Попитах защо, те ми казаха, че е заради експлозиви. Такива проверки вече се извършват и по летищата у нас. Властите по аерогарите приканват в страни от опашката някои от пътниците и взимат проби за следи от барут или други взривни вещества. Това е един много бърз и кратък процес, в който от определени зони на пътниците се взимат натривки и оборудването за няколко секунди прави анализ и дава своя резултат. Важното е да се знае, че е абсолютно безвреден както за тези, които го използват, така и за самите пътници. Този метод на проверка експертите наричат електронно куче и от години с него следят за терористи в най-рисковите зони. За експлозиви може да се дебне навсякъде. Зоните биха могли да бъдат твърди предмети, да кажем багаж, връх на дреха, джоб, цип, твърда повърхност, ръце, отново казвам последно докосвани предмети, като документи също. Допълнителните проверки могат и да забавят пътуващите при чекирането. Затова да отделят време час и половина-два преди полета. Опашките не са само на чекина, след това идват и на пунктите за проверки, паспортно-визов контрол. Добре, нищо, че има закъснение. Чувствам се по-сигурно. Да, чувствам се по-сигурно. До сега в проверените взривни вещества не са открити. Мярката се въвежда във всички летища на територията на Европейския съюз и в Швейцария, така че ако тръгвате на път със самолет, отделете малко повече време за проверки. Георги Георгиев за новите мерки за сигурност на летищата.